Те са първа политическа сила, така че ако някой иска да кани за разговори, са те. Ние просто заявихме ясно, че след тези избори средно положение няма. Той трябва да направи избор между България и Пеевски. Ние не му слагаме много големи изисквания, освен, че това, което видяхме на тези избори, според нас близо 9% купен вот на една партия, не може да бъде допуснато в една демократична държава. Няма как да си затваряме очите, няма как да казваме така си е в България или така си е на Балканите. Не, не си е така. И затова този санитарен кордон, той трябва да го уважи, ако иска да движи напред. Без този санитарен кордон няма какво да си говорим. Това означава, че нашите ценности са в различни посоки. Те казват преговори, окей, правителство без ДПС и от двата лагера обаче. Да, само че това не е само правителство без двата лагера. Това е едно добро начало, но тук става дума за следното. И те да застанат твърдо и да кажат, демокрацията в България няма да бъде открадната. Тук става дума въпрос на демократични ценности и когато видим такава голяма злоупотреба, тази злоупотреба да не бъде просто пореден политически ден в България, а да се каже, това е твърдо недопустимо в България и те като политическа да се присъединят с нашата декларация. Добре, искате ли да пенсионирате Бойко Борисов? Имали ли сте такова намерение, както чухме днес от лидера на Нова? И пили ли сте литри кафе в кабинета? Вижте, това, което днес Пеевски каза, той трябва много ясно да разбере. Ако искат да е политически лидер и ако иска хората да му имат уважение, и политическите опоненти, като нас, да му имат уважение, трябва да победи по честен начин. Следващите избори, да не купува гласове, да не насилва кметове, да не прави фалшификации негови хора по секциите. Тогава, какъвто вот изкара на база на честни избори, може да застане пред нас с изправена глава и да каже, това са моите права, аз съм гражданин. Но докато фалшифицира демокрацията, няма как да очаква уважение от нас. Пак, верно ли е това, което пише днес той в писмото си? Какво пише в... Вижте, това, което от моя гледна точка ние искаме, не искаме фалшификация на институциите. Не искаме да имаме Висш съдебен съвет с изтекал мандат, който да номинира главен прокурор за следващите 7 години. Не искаме да има регулатори, които да са с политически назначения, не през начин, по който да е прозрачен. Не искаме КПК или антикорупционната комисия вече 8 месец да не отвориме правилата. Това са нещата, които не искаме. Да, вижте, сега, те много искат да персонифицират, за да скрият проблема, който е систематичен. Истинският проблем е, че те не уважават достатъчно институциите в България и предпочитат да имат контрол върху институциите, вместо да имаме работещи институции за българските граждани. Това е всичко друго. Било ли на масата пенсионирането на Бойко Борисов? Аз не съм в пенсионен фонд. Не съм човек, който може да пенсионира. Нали? Аз съм човек, който може да се бори за правата на българите и за демократичните институции и когато вида 9% от моя гледна точка откраднат вод, да не си затворя очите, а да направя санитарен кордон. И този кордон ще остане и който иска да има уважение не към нас, към българския парламент, към българските институции, към изборния процес, трябва да направи същото. Трябва ли Бойко Борисов да се пенсионира? Това не го питайте. Това не е нито моя задача. На вас пречи ли Бойко? На мен ми пречи всеки, който се опитва да спре развитието на България към една нормална европейска държава. Всеки, който се опитва по втория начин да победи на изборите, това са хората, които ни пречат. А Бойко Борисов трябва да се определи сега. Има момент, в който той ясно трябва да каже. България или Пеевски? Защо му е толкова важен Пеевски? Какво му е толкова важно на Пеевски, че той да го слага като задължително условие? Да каже, аз се отричам от подхода на Пеевски да купува избори, ние няма да допуснем такава партия да бъде фактор в управлението на България. Сядаме и говориме. Не е толкова сложно. Само при това условие ли бихте подкрепили председател на ГЕРБ на Народното събрание? Разбира се. Без ние да сложим ясна линия дали в България може да има нормална демокрация или не можем да има нормална демокрация, как да говорим за председател на Народното събрание и за кабинет? Добре. Индикации за започване на преговори има ли вече? Ама,
за председател на парламента. Преди ако ГЕРБ иска нашето по някакъв начин нашата подкрепа, да заявят тяхната принципна позиция по тези избори, по факта, че ново начало беше избрано според нас по нелегитимен начин, сядаме и говориме. Но те трябва да го направят. Това, което, айде сега да замазваме очите на българите с 100 различни теми, но да не може да вземе избора между Пеевски и България, няма как да стане. Времето дойде, така че средно положение няма. Благодаря.